4 дни се борил за това място. И нали, късмета ми се усмихна. Отидах на голяма сцена в Китай. И там с отборника на Станислав Макреев се доказах ни от него. Те ни дават предварително материалите и имаме горе-долу към 2-3 дни да се подготвим. Там се подготвяш на място, така на място, да стане. А иначе колко години получиш езика? Вече пета година. И всъщност в един ден ли беше състезанието? Ами не. Значи първия кръг, който бях всички отбори от 9 страни, премина в 3 дни, като първият ден беше въпроси, съвързани с китайски български език, вторият ден беше реч на китайски език и трети ден с изпълнение, свързани с конкуренцията беше много силна, наистина. И там бяха наистина само най-добрите. Най-добрите, но съдиите, шифри, така че... Твоята реч каква беше? На каква тема? Тъй като съм танцорка от 5 годишна танцувам. Какво? Модерен балет. И така по-срежно се занимавам и с китайски танци. Сама се подготвям. Учителката ми в Сеноград също ми помага. Цяло беше свързано с китайските танци, че имам една мечта, която успях да осъществя. Да отида в това провинция Юнан и там моя идол, Ян Ли Пин. И там не може да стана като нейно последовател.